Априлският сняг не е аномалия. Това заяви в Европа сутрин климатологът Георги Рачев. Факт е обаче, че ако циклонът Петър не беше променил траекторията си, България можеше да осъмне с близо 60 см сняг. Георги Рачев каза още да се подготвим за нов студен фронт Коерида, който ще премине днес през нашата страна. Климатолозите обаче успокояват, че от средата на следващата седмица ще започне затопляне. За Гергьов ден ще е топло, но в началото на май не са изключени валежи, категоричен беше Рачев. Ако предишният циклон Петър, който ни подмина вече и остана в миналото, беше тръгнал по тази траектория, която ние предвиждахме, вместо 60 см сняг в Молдова, в Кишинев, вчера беше 60 см снега там, този сняг щеше да бъде в Североизточна България. В Сараево, тук където е точно 24 градуса, го виждат много добре зрителите, е 31 см. Това, че циклона малко тръгна не така, както трябва, даде възможност, може би, българските земеделци да спестат половин милиард. Този сняг щеше да унищожи овощни дървета, ранния расът, който е излязъл вече на полето. Дребното заоблачаване и в последствие сутрита имаше един много тънък вятър, не дадоха възможност плодните дървчета да измръзнат. Ето го този голям антициклон, Коерида, и в неговото чело, ето тук е България, точно ето тук е България. Така и синьото е студения фронт. Синьото е студения фронт, червеничкото е топъл фронт. Този фронт в момента се намира приблизително ето тук и със следващите 3-4 часа ще покрие прогностичната карта, ще премине през България, край морето има вероятност да прегърми, след което утре сутринта малко хладно време, защото ще стане ясно, както беше тази сутрин сравнително ясно, и започва едно много трайно повишение на температурите.